Вие сте бизнес доброволец в проекта Практични финанси. Точно така. С какво чувство, с каква мотивация влизате в този проект? Ами, значи, изключително мотивиран съм да вляза в този проект, тъй като проектът е изключително интересен и смятам, че финансовата култура, която трябва да се зароди от човека първоначално, е точно от училището. И това ме мотивира изключително много да съм част и да помогна за това нещо, тъй като смятам, че в България финансовата култура не е на много високо ниво. За цялостния просперитет на обществото е важно да се започне от възможно най-рано. Вие се занимавате с маркетинг в финансова група Карол, но все пак от опита, споделени с колегите ви от ваше наблюдение, ако имате такова, какви са най-честите грешки, които младите потребители на финансовия пазар? Това, което аз лично съм забелязал като човек, който се занимава с рекламата и изобщо с цялостната дейност, която комуникира с външния свят извън Карол, е, че дори аз самия като млад човек, забелязвам, че моите връстници и хората, които са по-малки от мен, първо не разбират добре финансите и второ започват да инвестират, ако изобщо почват да го правят това нещо, много късно. Тоест, те не се възползват изобщо от олихвяването, от сложната лихва и така нататък, от всички инструменти, които са в финансовия свят, в финансовото пространство, които могат да им донесат едни доста добри доходности към техните спестявания и изобщо към техните доходи. Добре, а от вашата практика и от опита ви, какво е това, което според вас е най-ценно да предадете така като практическо знание на учениците, с които ще се видите в рамките на проекта? Ами, като за начало, може би, както така се казва, да посеем зърнцето, а след това какво ще порасне, по-скоро е индивидуална задача, но това, което мисля, че е едно от най-ценните неща, всъщност, които можем да дадем на тези деца и съответно на тези подрастващи хора, е най-малкото да се замислят всъщност какво са парите и какво всъщност правят те със своите пари, за да имат някакво бъдеще след това, за да имат някакъв просперитет и най-общо казано да мислят в перспектива за парите си.